Здравейте с новините по света и у нас. По-строгите мерки за овладяване на пандемията в страната дават резултат и не трябва да се бърза с тяхното разхлабване. Това каза в денят започва професор Ива Христова от Центъра по заразни паразитни болести. Според нея вече сме на платото на епидемията. Най-вероятно обаче ще наблюдаваме покачване на случаите, след като антигенните тестове влязат в статистиката. По чувствителност антигенният тест отстъпва. Тоест е възможно той да бъде отрицателен, но това е фалшиво отрицателен резултат при положителен PCR след това да се докаже. Така че от една страна хора, които са с положителен PCR, ако си направят и антигенен и отрицателен, да знаят, че PCR е по-надежден. От друга страна, специфичността на антигенните тестове е доста висока. Тя е вече над 95%, което означава, че положителният резултат от антигенния тест с голяма степен на достоверност говори, че действително се касае за коронавирусна инфекция. Днес статистиката показва още 2095 заразени. Направените тестове за последното денонощие са 5298. Това означава, че 39,5% от изследваните са положителни. Броят на хоспитализираните с коронавирусна инфекция в България е 7045, а на пациентите в интензивни отделения 580. Излекувани са 1858 души, а в печалната статистика са добавени още 150. Отнес Нидерландия влиза за втори път в строга карантина. За 5 седмици затварят училищата и всички публични места. Отворени остават единствено магазините за хранителни стоки, аптеките и банките. Разрешава се събиране с до 2 души от друго семейство. Само за 3 дни по Коледа може да има до 3 възрастни посетители. Властите призовават хората да не излизат и по възможност да работят от вкъщи. От петък Чехия също затяга мерките. Ресторантите, хотелите и спортните съоръжения на закрито, които бяха отворени само преди 2 седмици, ще трябва отново да затворят врати заради нов ръст на инфекциите. Електоралната колегия на Съединените щати утвърди избора на Джо Байден за президент. Демократът получи 306 електорални гласа, а действащият президент Доналд Тръмп 232. За победа са необходими 270 гласа. Гласовете на избирателната колегия ще бъдат изпратени във Вашингтон и преброени на съвместно заседание на двете камари на Конгреса на 6 януари. В тази битка за душата на Америка наделя демокрацията. Гласувахме, устоя вярата в нашите институции. Целостта на изборите остана непокътната. Време е да обърнем страницата, както сме правили назад в историята. Да се обединим и да се помирим. Както казах по време на кампанията, ще бъда президент на всички американци. У нас таксиметровите шофьори излизат на национален протест. Те искат увеличение на тарифите за превоз. От бранша настояват за 2 лева и 10 стотинки начална тарифа, 1,30 лева за дневна и 1,50 лева за нощна. Настояват също така за премахване на патентния данък за цялата 2021, както и таксиметровият превоз да бъде приравнен с обществения транспорт. Настояват още общината да насрочи своя извънредна сесия днес, на която да бъдат обсъдени исканията им. В София таксиметровите шофьори ще тръгнат на 3 лъча към центъра. Възможно е движението около обята да бъде затруднено. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в социалните мрежи.